Историкът Симеон Кулиш издаде своята пета поредна книга. Основната й тема е руската военна емиграция във Варна след Октомврийската революция и гражданската война в Русия. Повече по темата ще ни разкаже Татяна Кисьова, която е на представянето на изданието в сградата на Държавния архив в морската столица. Здравей, Татяна! Здравейте и от нас! Екипът ни се намира в сградата на Държавния архив във Варна, където историкът, преподавател и изследовател Симеон Кулиш представя своята пета книга. Здравейте, господин Кулиш! Радвам се да ви видя по такъв повод. Здравейте! Мен също е приятно да представя в своята пета поредна книжка, която издавам. Този път тя е свързана с едно родово изследване, което направих с белоемигрантската линия във Варна. Оказва се, и аз много добре знаех, че дядо ми, Николай Самуилович Кулиш, е белогвардеец и се е установил във Варна, но това беше интересно да разбера кога, какво се е случило, тъй като той почива 1975 и аз няма как да го познавам лично. От какво е вдъхновена и провокирана тя? Вие сте автор на 4 други книги. Историята е вашата страст, смисъл на професионалния ви живот, но конкретно белогвардейските страници от какво са провокирани? Първо, най-вече от моята родова памет, която трябва да имам, фамилията, която нося. След това малко хора са писали действително за белогвардейската емиграция във Варна. София Богословова е един автор, който има една монография, и Тодор Димов от Великотърновския университет. Но те са общи и някои от детайлите, които аз засягам тук в тази книга, те не са ги описали. Това ме провокира вече от научна гледна точка, не само от лична. Какъв исторически период обхваща изданието? Изданието обхваща съвсем малка част в началото за произхода на самата фамилия, не личната, изобщо тази фамилия. Ще ви зачета след малко и откъде произлиза. Първите писмени източници, в които се споменават хора с фамилно име изобщо Кулиш, датират още от 18 век. В регистъра на Запорожката войска от 1756 година се споменава 10 казаци от Величковски, Дзержински, Сергиевски и други региони. Малко по-късно в самото изследване вече съм проследил и къде тя се разпространява в днешната североизточна Украина и централна Русия. С какви документи работихте, докато създавахте текста? Главно с документи от Държавен архив във Варна, които ми предоставиха руски архиви и украински архиви. Голяма част от началния живот на дядо ми, който е от село Очеретино, Донецка област, всъщност съм използвал от украинските архиви. Построяването на тази железопътна гара на Очеретино всъщност основава и селото. Той е един от първите семейства, реално всъщност дядо му, баща му и майка му са от първите основатели на това село. Той е съвсем ново. В края на 19 век се основава там. Каква, ако може изобщо накратко да се разкаже, но все пак, каква е накратко житейската биография на дядо ви и какво е нейното общочовешко послание в историята ни? Той е военен, подпоручик, което означава, че той се е придвижил тук не по интелектуалния път, както обичаме да казваме историците, а по военния път, т.е. от Крим през Истанбул, Галиполи, където е бил военния лагер, и вече оттам нататък всеки поема по различен път. Той е преценил, че най-доброто място за него ще бъде България и Варна. Търсил е морски, черноморски конкретно град, избрал е между Бургас и Варна. Тук се запознава с своята бъдеща съпруга и му се раждат двете деца, т.е. моят дядо, Симеон всъщност, който се казва. Труден е живота, който те са преживели в лагера, изобщо тази трансформация. Били са един от средно ниво, които са били в Руската империя тогава, говорим, и изведнъж трябва да се съобразяваш с емигрантския живот, който му позволява да бъде обикновен, съвсем обикновен човек. Труди се на пристанището, разнася различни стоки, лимонада и така нататък. Посланието е това, че въпреки всичко успява да преодолее тези трудности, да се адаптира към новата реалност и да не се чувства длъжен на някого. Няма нито един писмен документ или спомен, който има в семейството, той да казва: България не ми дава нещо или друго. Той сам си извоюва, което може, и никой не смята, че му е длъжен България. В края на нашия разговор вървите ли по неговите стъпки?
Надявам се, трудно, поколенията са различни, времето също, но се надявам да бъде един наистина достоен наследник.